За чиста природа и чиста политика ще работи НДСВ на тези избори. По нестандартен начин кандидатите за депутати от Шумен и техни симпатизанти от цялата област обърнаха внимание на жителите на града да обичат и ценят природата. Жива осмица построиха шуменци в центъра на града начело с мажоритарният кандидат и водач на листата на НДСВ Даниела Русева. Хора, облечени с жълти фланелки и шапки, образуваха цифрата 8 като символ на номера на НДСВ от интегралната бюлетина. Към инициативата се присъединиха много минувачи и гости на града. Идеята на нашето събитие на НДСВ е за чиста природа и за чиста политика, да запазим уникалната природа около Шуменското плато чиста и зелена. Не случайно българските зелени са с нас по време на тези избори. Те са като вътрешни коалиционни партньори. Желаем толкова, колкото е чиста природа, толкова да бъде и чиста политиката в България. Точно затова НДСВ е партия, която желае да се спазват правилата в държавата и всички ние да живеем и да работим по правилата. Това ни е основното мото. От звуците на гайда осмицата оживя в кръшно българско хоро.